През изминалата седмица Конституционният съд на България взе едно много хубаво, ако мога така да се изразя, решение, с което дефинира какво всъщност означава понятието пол и че то се отнася конкретно за мъж и конкретно за жена. С адвокат Виктор Костов от Свобода за всеки ще разтълкуваме това решение на Конституционния съд. Освен това, той заедно с помощта на свои колеги е изпратил становище до Конституционния съд, в което излага и своята гледна точка. Здравейте, адвокат Костов. Здравейте. Нека да започнем обаче от въпроса, защо въобще се стигна до такова дело в Конституционния съд? Това е и моя въпрос. За мен е нуждата да се дефинира нещо пределно ясно и дефинируемо е малко абсурдно от правна гледна точка. Но има нещо, което се случва в идеологически план и нещо, което много автори, аз съм го споменал и в становището, се нарича джендеризация на правосъдието, на правораздаването. Тоест имаме един натиск от определени идеологически виждания, които да влязат в обществото, ако те не са популярни, то да влязат чрез правосъдната система, чрез правораздаването, чрез законотворчеството. Това аз наричам социално инженерство. Особено то е много опасно, когато се прокарва чрез опита правото да бъде, да бъде видяно като някакво оръдие за промяна на обществените нагласи. Точно това е причината, заради която се налага нещо очевидно да бъде дефинирано. И всъщност предисторията на това дело пред Конституционния съд е, че има разнородна практика във Върховния касационен съд и те задават въпроса на Българския Конституционен съд какво всъщност е значението на термина пол. И естествено, Конституционният съд много правилно ограничава този въпрос. Не, ние няма да даваме отговор на това, на въпроса какво представлява пол, а ще се ограничим само до това какво е разбирането според Конституцията за пол. И така всъщност се ражда това дело, което през май месец беше крайният срок за подаване на становища и бяха подадени редица становища както от поканените институции, така и от някои, които не бяха поканени поради големи интерес. Какво следва от тук нататък вече с това тълкователно решение, окончателно? Конституционният съд е много внимателен за това да отчете всички гледни точки, всички страни, но в крайна сметка това, което е категоричен, е, че всъщност полът е биологичен. И тогава, когато става въпрос за издаване на документи и за това как административни държавни органи следва да зачитат пола, те трябва да се съобразяват с това решение. С факта, че пола е само биологичен, като при определяне в удостоверение за раждане на пола различен от мъжки или женски, той пак трябва да бъде мъжки или женски, но това са случаите, когато, да речем, имаме лица, които са родени с хромозомна идентичност на двата пола и трябва да се определи един или другия. Въпреки, че Конституционният съд е много всеобхватен в представянето както на едната и на другата гледна точка в мотивите си и цитира всички, съвсем кратко, цитира всички представени становища, той е категоричен, че това тълкование, искам да кажа, че също много ясно обяснява, че Конституционният съд не е законодателен орган. Ако по някакъв начин трябва да се уредят въпросите на лицата, които са с полова дисфория или са транссексуални, той заявява, че това е роля на законодателя и Конституционният съд тълкува само Конституцията по въпроса, който е приел и който е преформулирал. Но в същото време ясно и категорично заявява, че конституционните решения са задължителни за всички органи в страната, тъй като те дават резултата на разбирането за Конституцията, конкретно и по този въпрос. Така че от тук нататък законодателя може да търси някакви решения за хора, които са транссексуални и така нататък, но в същото време трябва да се съобразява с биологичността на пола и тя е установена категорично. Почти единодушно беше взето това решение. Да, има един съдия, който е подписал с особено мнение и доколкото си спомням, съдията Филип Димитров е представил бележки във връзка с мотивите, но той не е подписал с особено мнение. Има бележки по отношение на мотивите на
съда. 36 страници е това решение, вие казахте. Какво пише, така ако можем да го систематизираме, за да стане по-ясно на нашите зрители какви са мотивите на съда? И след това ще преминем и към вашето становище. Значи, по принцип, едно решение излага фактите, излага страните, излага процедурно дали е допустимо или не е допустимо. В случая, тъй като това е сериозно решение, излагат се и преюдициални въпроси, които са свързани с историята на самия казус, както и казахме, обобщение на всички становища, които са представени, след което съда пристъпва към своите разсъждения, дава своята мотивировка, базирана евентуално на техните разсъждения по вътрешно убеждение, на Конституцията, разбира се, се опират, и съответно дават и обяснение за това как са взели това решение. И накрая имаме, това са мотивите, и накрая имаме един диспозитив, който е резултат от всички тези разсъждения. Техни, и това е, полът е само биологичен, съгласно разбирането на Конституцията. Сега преминаваме обаче към вашето становище. То е доста изчерпателно, показвате кои са източниците на противоречието всъщност. Защо се стига до тук? Кои са източниците на противоречието? Аз го споменах вече. Едното е, че противоречието е изкуствено създадено. Хората с полова дисфория и трансджендърни усещания, разбира се, като говорим за идеологизация, трябва да видим и защо има такава идеологизация. Те са по цифри от едно от становищата на, мисля, че беше биолог, който беше представен пред Конституционния съд, 0,014% от населението. И в един момент идеята е, че трябва да се запазят правата на този тип хора с трансджендърно разбиране за себе си, и тяхното психическо усещане на този малък процент от хора трябва в един момент да се превърне в източник на съобразяване за цялото общество, за цялата юриспруденция. И точно това е отхвърлил Конституционния съд. Тоест, тук виждаме идеологизацията на правораздаването, на законотворчеството, ако искате. Тоест, заради съвсем малък процент, който би трябвало да се почувства, да пощадим тяхното вътрешно психическо усещане, то това психическо усещане се превръща в основание цялото общество да промени законите си, да промени правораздаването си, за да може уж да запази правата на хората. Правата на хората могат да бъдат запазени на точно този тип малък процент хора в рамките на основните други документи за зачитане на правата на хората. Така че тази несъразмерност на причината, поради която се изисква да се промени законодателството, на мен ми сочи, че чрез закони, чрез правораздаване се цели една промяна на обществените нагласи, на общественото мнение. Както и вие споменахте, един огромен процент са доволни от това решение. От българския народ, от българите. Много добре беше прието всъщност това да, решение. В същото време, уважение към съда. И точно така трябва да бъде, защото все пак има едно, хората си отдъхнаха с облекчение и си казаха, съда има здрав разум в него. Тъй като въпросът в случай не е само да цепим юридическия косъм и да видим как да извъртим правата така, че да ги превърнем в някаква форма на джендеризация или някаква нова идеология, а да се защити здравия разум. И много, много добре, въпреки че разглежда въпроса от всички страни, включително и от посока на тези, които държат на това, че смяната на пола е някакво основно право, съда успява да включи в разсъжденията си и причините, на които стъпва не само самата Конституция, но и техните три основни фактора, които те които застъпват и които са в Конституцията. Това е разбирането за семейство в Конституцията, разбирането за майчинство и ролята на Православната църква, както и като цяло всички други нормативни системи, освен нормите, които държавата е създала. Тоест, това са традициите, това са обичаите, това е историята, това са религиозните разбирания. Смяната на семейния кодекс през 45-та година, имало е наредба закон, която всъщност брака се уреждал по канонично право на Българската православна църква. Съда също застъпва факта, че Българската православна църква има сериозна роля за историческото оформяне на начин на мислене на българския народ. Освен това, те изтъкват, че съгласно ДФС, договора за функциониране на Европейския съюз, по отношение на семейните отношения, включително и по отношение на пола, съответно, всяка държава членка има право да се съобрази със собствените си традиции. Така че тези гласове на неолибералите, които не харесаха, тази малка част на неолиберали,
които не харесаха това решение, тя се постановява на някаква абсурдна емоционалност, в която те не могат да разберат, че всъщност правото не изниква от нашите психически възприятия, които могат да бъдат най-различни. Правото възниква на една солидна основа на хилядолетна традиция, на юриспруденция, на факти от действителността. И това е, което Конституционният съд разпознава. Не може, и е, даже аз съм го засегнал в становището, Конституционният съд няма юрисдикция над реални факти от действителността, ясно установени за всеки един. Тоест, пола винаги е бил мъжки и женски, с тези малки отклонения, които казахме, и не може психическото разбиране на някой за това, че е от различния пол, да промени цяла правна система. Обаче обратните мотиви се основават на Европейския съд за правата на човека. Вие също го включвате в вашето становище. Да. Каква е ролята на този Европейски съд за правата на човека? Доколко трябва ние да се съобразяваме с тях? Ролята е добра. В много отношения, в други отношения виждаме една политизация също и на този съд. Това, което те казвате, е, че в защита на решения, които са взели, в полза на смяната на пола, в определени юрисдикции на Съвета на Европа държави членки, е, че член 8, който защитава правото на неприкосновен личен и семейен живот, дава възможност на хора, които са от другия пол, да изискват от държавата някаква процедура, по която да защити техните права на тяхното лично разбиране за това какъв е техния пол. Аз не съм много съгласен с това решение и бих казал, че в... Както видяхме, начинът, по който се тълкува договора за функциониране на Европейския съюз, дава възможност на страните членки по такива фундаментални въпроси да запазят собствената си идентичност, включително конституционна традиция, която е българската конституционна традиция, за това, че всъщност няма проблеми в това какъв е пола. Тоест, в самото българско законодателство няма определение на пол. А защо това е така? Защото няма пол, или защото има 48 или там 72 пола, както искат да наложат неолибералите. Не, просто защото пол е установен категорично, недвусмислено, и в това отношение Европейския съд за правата на човека, който се, до такава степен се вторачва в психологическото виждане на индивида за себе си, за да му защити правата, според мен следва да бъде взето не по внимание, а да бъде гледано критично на него. Обаче в Европа има много инициативи за признаване на тази нова малцинствена класа на транссексуалните хора. Ами да. Много сигнали има оттам. И не само в Европа, разбира се. За това говоря, тук говорим за една тотална разбиране за човешки, основни човешки права. Тук говорим за една фрагментация на вътрешни усещания. Ами ние по тая логика, ако тръгнем да фрагментираме, да превръщаме всяко усещане на човека и всяко негово искане и всяко негово желание в човешко право, то ще трябва да защитаваме човешкото право на педофилите, трябва човешкото право, да не казвам какво е педофилията ни. Това е повече от ясно. Има такива партии. Човешко право на човекоядците и какви ли не. И се получава един прозорец на Олвертон. Ако трябва да спомена какво е това. Когато заявиш достатъчно радикална една идея и гласовито, и обществото не реагира, защото тя е нещо, което не е съвсем нормално, да речем, да узаконим канибализма, то реално следващия път, когато кажеш нещо по-близо до тази радикална идея, то може би ще се приеме, защото то е по-малко радикално, отколкото радикалната идея. Това е изключително психологически момент. И аз за това критикувам, въпреки че Конституционният съд е заявил, че приема до някъде еволютивната теория за правото. И цитира дори един британски казус, в който съответният съд заявява, предишни решения на съда не обвързват съда да вземе различни решения. Но също време признавате, че в крайна сметка съда трябва да се опре на своите прецеденти, за да има някаква сигурност в правото. И ето този елемент на еволютивност, въпрос е до каква степен еволюцията на един съд ще бъде зависима от настроенията идеологическите и на натиска от определени групи, и до каква степен ще се придържа към здравия разум, историческите традиции и това, което ни формира, и в случая формира българското конституционно мислене, а и българското общество. И това е много добрата страна на това решение, че всъщност те се опират, конституционните съдии се опират на включително на Търновската конституция, на българския конституционализъм. И става ясно, че не може някой от въздуха да измисли някакво право и в един момент да започне да се тръшка и да казва колко е ужасно това решение, колко то ще ни заведе в една страшна посока и така нататък.
четох някакви коментари, които бяха крайно, те са недоволни естествено неолибералите, които трябва да различаваме от класическите либерали, за това, че всъщност техният експеримент за това да прокара нови социални нагласи по този начин, всъщност в случай се оказва неуспешен до голяма степен. Това ли имате предвид, когато говорите за псевдоправо? За Конвенцията на Съвета на Европа, превенция и борба с насилието над жени, домашното насилие, Истанбулската конвенция и всички от тези документи, които досега излизат на дневен ред и доста се шуми около тях? Да, точно това имам предвид. Псевдоправо е тогава, когато правото не се съобразява нищо друго, освен със собствената идеология. И виждаме една такава тенденция, която идва от Европейския съюз. Псевдоправо беше и комунистическото право, което идваше от Съветския съюз. Там имахме една друг вид тирания. Тя беше пак идеологическа, пак имаше само една партия, партията никой не грешеше. И дори, ако си спомняте, по времето на комунизма, въпреки че вие сте по-млада, партията решаваше как да се произнесе съда. Тоест имаше една партия, държава, която идеологически е решила, че обществото ще се движи в тази посока. И от тук нататък никой не може да каже нищо различно от това, което партията решила. Имахме някакви фиктивно правораздаване. До голяма степен партията решаваше. В случая малко по-различна е динамиката, но отново имаме идеологическо налагане на един светоглед на всички останали, и то при условия, в които мнозинството дори не е съгласно. Но наличието на идеология, наличието на средства, на пари отпуснати, дава възможност на тези, които са най-гласовити, в случая да започнат да определят на начина на мислене на обикновените хора, които все още се опират на здравия разум. Вижте, човека няма на къде да еволюира повече. Човека е създаден, макар и в греховната си природа, е създаден съвършен. Не може да бъде... Колкото и чипове да му сложим на човека, той няма да прогресира. На практика, и това също съм споменал в становището си, на практика технологичният прогрес тотално може да ни заблуди за това, че всъщност ние прогресираме и духовно, и етически. Напротив, виждаме, че технологичният прогрес води до една деволюция, едно девалвиране на морала, на етиката, и виждаме го това и с, ако трябва да споменем проблема на деня, COVID-пандемията. Да ви попитам, пак преди няколко дни в Съединените щати издадоха първия паспорт с неуточнен пол и знак Хикс. Доколко трябва да ни притеснява това? Ще дойде ли у нас някой ден? Значи, не мисля, че това е паспорт. Това беше едно така наречената driver's license, шофьорска книжка, ако не се лъжа, издадено от щата Вашингтон. И това са отделните щати, издават отделни шофьорски книжки. Това не са паспорти. Американският паспорт е федерален. Издава се от федералното правителство. Ако говорим за една и съща информация. Това лице беше видях тази шофьорска книжка. Това лице не приличаше нито на мъж, нито на жена, и беше с този някакъв различен пол. Между другото, това нещо се случва в Германия много отдавна. Тоест, там се има възможност за сертификат за раждане, т.е. удостоверение за раждане да се издаде, в което има повече от двама родители. Говори се нещо друго, и не само се говори, а се и въвежда в щата Калифорния родител 1, родител 2, за да може да има и родител 3. Тъй като тук в ситуации, когато имаме еднополова двойка с сурогатна майка и така нататък. Трябва ли да ни притеснява това, че скоро ще дойде у нас? Естествено, че трябва да ни притеснява, защото големия въпрос е кой ще защити българската традиция, български здрав разум дори, от натиска на тези световно вече набиращи и набрали скорост идеологии, които желаят да променят начина на мислене до степен, в който имаме отново някаква еднопартийна система, само че от друга посока идва тази еднопартийна система. Какъв сигнал дадохме на Европа и света с това решение, и можем ли да търпим укори под някаква форма? Аз мисля, че българската юриспруденция, българския народ трябва да се гордее с това решение. Защото това показва гръбнак, независимост и отношение към история, към традиция, към здравия разум, включително към други системи, които влияят на правото. И вижте, правата на хората, правото е преди държавата. Хората уреждат взаимоотношения си преди да възникнат тези институции, които в момента ни се налага да използваме, за да тълкуват какво е пол. Ако нямаше Конституционен съд и Върховен Конституционен съд, ние пак щяхме, аз щях да бъда мъж, вие щяхте да бъдете жена. Тези, които има деца, щяха да бъдат момчета и момичета. И интересно е, че е възможно, че се допуска влиянието на технологията, включително на комуникациите,
включително на медиите, да въздействат толкова силно върху съзнанието на хората, че те да започват да се объркат върху тези фундаментални понятия. Така че сигнала, който изпращаме ние, и сигнала, който трябва да продължим да изпращаме, ние сме свободни в начина си, в който да определяме това, което е вярно, което е истинско, което е право, и никой не може да ни налага да приемаме дори за пари. Защото парите са много важен елемент в цялата ситуация, особено за, така да кажем по-меко, небогата страна като България. И затова е много важно да имаме такива съди, да имаме такива институции, които да могат да застанат на здравия разум, на хилолетна традиция, ако искате на религиозна традиция, на християнски ценности, да кажат, в крайна сметка обществото е функционирало чудесно до сега, не е нужно да променяме това, което на сила иска да променят у нас. По темата какво е конституционното значение на думата пол, с адвокат Виктор Костов ще продължим разговора след малко. Останете с нас.